Какво е нещото, което дава истински смисъл на живота ти? Истинският смисъл на живота го дава това, че сме живи и че сме тук. И че сме обградени от близките си хора, хората, които ни обичат и ние, които обичаме. И имаме шанса да се радваме на такива малки животинки и съответно на нашите деца. И така и на любовта покрай нас. Това е най-хубавото. Кое е нещото, което ви кара да се събуждате сутрин? С каква мотивация ставате? Обичам живота, обичам нещата, които правя, обичам работата си, обичам близките си, обичам да стана рано сутрин и да чета книга, да спортувам, да карам колело, да се разходя и обичам да прекарам време с хората, които обичам. Като стана сутрин, си мисля за хубавите неща, които ще ми се случат през деня и вече мисля за това как ще подредя деня си. Още сутринта имам тази идея в главата си как ще подредя деня си и какво ще правя през деня. Така че всеки ден е различно според това какво ми предстои да правя и това ми дава мотивацията, но всеки ден, както казах, е различно. Какво ви задържа в България? Абсолютно всичко. Това е моят дом. Аз съм си българка, родена съм си в този град. Тук принадлежа, човек трябва да има корени. Трябва да стижи на мястото. Няма по-добро обяснение за мен от това. Където и да отидеш си чужденец. Всяко място може да е красиво, но е чуждо. То не е твой роден дом. Задържа те родния дом, това е. Добре. Въпрос имате ли? Сещате ли се за нещо? Какво ви провокира да правите това, което правите? Към мен ли е въпросът? Да, това е към вас, да. Това е много надълбоко това, защото бях в така емоционална дупка и такива видеа подобни ми попаднаха на един американски... Вдъхновили сте се от някого, да. Да, той има такива и аз съм виждала доста. И така ми харесаха тематиката и исках да се предизвикам да видя дали българина е толкова отворен да споделя както американец. Ами не. Да, не. Съгласен съм. Аз дори в повечето случаи бих ви отказала и аз не съм много... Не че от недоверчивост, но да, мисля, че е някакси от нашата народопсихология. Американеца, чужденеца може да седне в едно заведение и да се разкаже целият живот буквално за 5 минути на абсолютно непознат човек. Тук по нашите черени такова нещо не може да се случи. То си е народопсихология. То си е менталитет, ако щете. Ами добре, за да зададете въпрос на следващия човек, може да го попитате тогава какво прави, когато му е много тежко, когато му е много трудно. Айде малко във вашата ситуация, в подобно нещо. Той какво прави? Как намира своя начин да се справи? Мой мъж има една много хубава фраза, тя е от една пиеса. Щом сме двама, страшно няма. Така се справяме. Ако обичаме да ни е чисто и приятно и срещнем боклуци по пътя, кое е по-редно да се наведем, да ги вдигнем или да ги оставим на местото, защото не сме ги направили ние? И изобщо как можем да се преборим с това? Като цяло не се справяме никак с този проблем. За жалост са много малко хората, които дигат бокуците. Опитвам се, не винаги го правя, за жалост, особено сега с малката е трудно, но аз го вдигам. Определено го вдигам. Но малко са хората като мен. Аз бих ги попитала дали имат страх от водата, морската, конкретно. Понеже се намираме във Варна. Не. Истината е, че аз плувам от 3 годишна, понеже майка ми е плувкиня. И в басейни, и в морето, с плувки, без плувки. Даже вчера си го говорихме това и аз просто установих, че водата за мен е като дом. Тоест аз като вляза във водата и просто се чувствам по-добре, отколкото се чувствам някога.
в живота си. И всъщност това е за мен много хубаво, понеже съм чела, че водата всъщност представлява чувствата на хората и хората, които ги е страх от водата, обикновено имат страх и от чувствата си. И това за мен означава, че аз съм окей с чувствата си. Това за мен е доста хубаво нещо. И обичам повече моретата от басейните. Понеже е естествен воден източник и това ме кара да се чувствам по-добре. И така. Какво мислиш, че винаги търсиш в хората около себе си? Без значение каква е връзката, просто винаги. Търся искреност, доброта и човечност. Това търся. Какво за тях е любовта? Много интересен въпрос. Любовта е семейство. Любовта е да се събуждаш от най-близкия, да прекарате време заедно, да споделяте хобита. Интересен въпрос. Любовта е да създадеш живот. Общо взето това е любовта. Нещо, което трябва да усеща сърцето. Да. Какво ви харесва в живота? Харесват ми много неща, по принцип. Харесва ми това, с което се занимавам. Аз съм създател на съдържание, занимавам се с музика и харесва ми това, че имам амбиция да продължавам да се занимавам с това, което правя и да се развивам още повече. Това кара живота да има някакъв смисъл в крайна сметка. Какви са позитивите от това да имаш бърз метаболизъм? Позитивите да имаш... нали не беше такъв? Добре, значи този е по-сложен въпрос. По-бързо оздравяваш, не се разболяваш толкова много. Нали? Развитие. Теле. Как се обработват, колко бързо обработваш веществата, които се приема като храна, енергия? Изразходвам ги бързо. Каква е физическата и математическата основа на квантовата механика? Интересен въпрос. Според мен квантовата механика е част от движението според мен, на телата, но за този въпрос нямам даден отговор, защото не съм добър в тази сфера. Какво би накарало човек да се откаже от живота? Няма такова нещо, което да би ме накарало да се откаже от живота. Освен ако Бог не каже, че ми е свършила мисията тук и трябва да я напусна. Но той няма да ми каже, той направо ще го направи. Да. Което е по-добрият вариант. Значи ми е свършило училището. Живота ни тук е училище на земята. Ние живеем в ниш свят, триизмерен. И тук сме на училище. Тук сме на училище, за да израснем и да минем в по-висока степен. Всъщност в световете от светлина. Светлието е светлина с... Буквално всичко е от светлината. Вие какво научихте до сега? Много. Много научих. И продължавам. Нещо, което идва на ум? Научих се, разбрах защо съм тук преди доста време. Казах всъщност, тук сме да се учим, да израстваме, да еволюираме от хора животни в хора ангели. Всъщност човек животно, той по-скоро си е повече животно. Човек ангел всъщност си е човек, който усеща, който чувства. Виж сега около нас колко хора минават, които просто са безчувствени, няма нищо, лицето му нищо не изразява. И има и такива, ама те са по-малко, които имат емоция.
усещат отвътре с душата си. Всъщност това е да се научиш да усещаш, да чувстваш, а не да си безчувствен. Затова сме тук. Да еволюираме. Вярва ли в себе си? Обича ли си? О, да, със сигурност. И двете. Пожелавам и на другите хора. Да вярват винаги в себе си, да се обичат, но не за сметка на другите. Замисляте ли се дали сте добри хора? Прекалено често съм се замисляла дали съм добър човек и правя всичко възможно да съм. Защо? Защото смятам, че заради това сме тук, да бъдем хора. Кое е последното нещо добро, което си направила? Почистих пред блока. Как смятате, че можем да бъдем по-добро общество? Много е комплексен. Откъде да започнем, Еми? Колко време има? Колкото време може да говорите. Ами вижте, много са компонентите за добро общество. Какво ви прави добър човек? Примерно вас, мене. Нали, за да сме добри като общество, преди всичко трябва да сме добри като хора, нали? Да започнем от елементарните неща. Образование, религия, култура. Култура много важно нещо в последно време, което сме позабравили. И уважение към другия. Нали? Защо казвам и религия в цялото това нещо? Защото тя те учи на любов, поне българската православна религия, на това ни учи. Нали? На любов към ближния, към себе си. И така че, какво ще ни направи по-добро общество? Са тия базисните неща, които ние имаме в себе си. Като семейство, като всички тия други неща, които ги изборих. А пък спойката на обществото се получава чрез правилата. Правилата на обществото. Нали, нормите, които ни изграждат като такова общество. Всяко едно общество се изгражда през някакви норми, нали, през общи правила, през консенсусни решения. Що не сме добро общество последните 20 години, то е ясно, защото имаме твърде голямо разделение и в разбирането за нормите, за правилата. Делим се на всякакви фили, фобии и така нататък. И това ни прави лошо общество с ниска дисциплина. И то решението е много просто и ясно. Ако на времето, когато влезеш в клас, имаше дежурен на класа, който казваше клас стани, клас мирно. Това какво показваше? Това показваше едно уважение към учителя, нали? Най-малкото. В днешно време казахме, че всичко старо е лошо. Разрушихме някакви норми, някакви правила, които имало такива, защото смятахме, че не са удачни. И постигнахме това, което се случва в момента, което не е много позитивно. Да живеем по-богат живот в по-оскотяло общество. Нали, някои хора живеят по-добре, по-богати, аз лично, нали, примерно, живеят по-добре като финанси, но с по-малка вяра в това, което се случва позитивно като цяло в обществото. Ако ние като българско общество имахме усещането за успешност, живеейки в по-високо технологично, по-свободно за изразяване време и за пътуване, тогава щяхме сме велики, щяхме сме като шведите. Нали? И така. Това си мисля, че ни липсва. Липсват ни няколко много основополагащи фактори и ясните и точни правила и точната посока. Дали ще се случи със сигурност. Защото във всеки етап, ако щете в най-тъмните времена, нали, когато е нямало българска държава по османско време и така нататък, нали, тогава се получава един катарзис и хората се събуждат и се ражда една идея и го правят. Така че ще се случи.
А кога ще се случи е друг въпрос. Дали ще е в моето време или във времето на сина ми, ще видим. Нещо друго да кажа. Браво, много супер. Аз съм удивлен толкова слухотлив човек. Рядко срещам с такива възгледи. И първо да отбележа сега, че казахте османско време, не е османско робство. За мен понятието робство, зададено още преди освобождението и след освобождението от възрожденците, от хората, които са се борили с него, макар да не съвпада с фактологията, нали, че... Да, фактологично не е коректно, а те са го използвали по-скоро за да приповдигнат хората да... Вижте, за мен ситуацията е така, ако гледаме на всичко в практичната му част, нали, примерно Британската империя, всяка една империя си служи с някои основни механизма. Война, робство, геноцид. Всяка една империя. В Османската империя ви имате геноцид срещу арменците, нали? Те са варварска империя. Те за мен поне в ранните векове, 14-15 век, когато са унищожили всяка една средновековна крепост в България, са избили болярите и ние нямаме никаква писмена следа за тия хора, защото просто всичко е унищожено. Нали? Това е било варварския период, нали, на Османската империя. Но от друга страна, представете си една нация като Азербайджан или пък като Палестина. Те са създадени от тази империя. Те са се родили от тази империя. Те не са имали държави, тези хора. Те са получили държавност, въобще самоопределение чрез тази империя, докато ние, бидейки силна средновековна държава, те унищожавайки всичко и последващите 300 години, не са били робство, да. Робство е било първите 2 века. Там е било клане, мракобесие. Ако прочетете хрониките на Паисий за това време, където той казва, нали, никога, обикаляйки българските села, те са толкова смачкани тия хора, тази рая, тези хора са толкова смачкани, че те не знаят, че някога е имало български царе. Те не са си представили, те си знали, че в Цариград има султан. Но никога, че не е съществувал Симеон. Владичество и султана е... Да. Не царен, да. Султана е... Може да кажеш цар по-български, да, цар е по-български. Така че... За 200 години много бързо може да се изчисти. Да, няколко поколения. Методи. Да. Всяка империя, британска, холандска, ако щете, вижте какво са направили свръхцивилизованите белгийци в Африка, нали, крал Леополд и така нататък. Затова трябва да има идеализъм малко или много в това общество. Нали, ако гледаме само рационалното, нали, да, фактически не е било робство, но аз гледам как го е възприемал един Георги Сава Раковски. Да. Как го е възприемал един Ботев и Левски. Нали, ако той ми казва, че е робство, ако той казва тази тежка робска прокоба, нали, аз кой съм да споря, че фактологически не е така? Не, така е и така трябва да бъде запомнено и да остане.